Един дядо разказвал на своя внук за борбата, която се води във всеки един от нас. Той казал на момчето, че в душите ни се борят два вълка. Единият е зъл, той е гневът, завистта, недоволството, отрицанието, алчността, надменността, самосъжалението, чувството за малоценност или пък за превъзходство, лъжата, фалшивата гордост и егоцентризмът. Другият е добър. Той е радостта, мирът, любовта, надеждата, спокойствието, скромността, добротата, благосклонността, взаимността, щедростта, искреността, състраданието и вярата. Внукът се замислил за момент и след това попитал дядо си: и кой вълк побеждава? Този, когото нахраниш, отговорил мъдрият дядо. С тази стара и добре позната на всички индианска притча ви казвам добро утро в пътеки. Днес, на вечерието на Бъдни вечер и Коледа, ще си говорим за доброто, за добрите постъпки и за готовността да правим неочаквани мили жестове към близки и непознати. Поканили сме актрисата Гергана Стоянова, защото тя е неуморното момиче с мисии, каузи и непрестанни добрини. Албена Атанасова в своята рубрика ще ни зарадва със срещата й с Вера Маркова. Мила Боги ще ни поднесе отново красиви вдъхновения. Петя Штифлер ще ни сготви коледна закуска, а пътуването днес ще е постъпките на постъпките на добрите хора. Ще разберем и кой е шивачът на времето от меденото странченско момиче Елена Стойчева. А безсмислено красивите неща ще ви дадем за домашно. Закусваме и вървим по пътеката на доброто пак и пак. Здравейте! Предколедните дни са не само когато предпочитаме да сме на топло вкъщи, а и времето на различни уханни печива, които изпълват душата ни и дома ни с празнична еуфория. Бабините щолен сладки. Разбъркват се сухите съставки. Добавят се маслото, прясното мляко и се умесва тестото. Оставя се покрито да втаса. Меси се още 1-2 минути. Вземат се по 50 грама от тестото и се оформят топчета. Втасва отново покрито. Пекат се в предварително загрята на 190 градуса фурна около 30 минути. Веднага след изваждането се поливат с разтопено масло и се поръсват с пудра захар. Като изтинат, се съхраняват в добре затворена кутия. Да ви е сладко! Нейният топъл и артистичен глас ни е познат от GPS програмата на Google за навигация и от всички героини от любими филми, които тя озвучава. Почти няма телевизионна и радиореклама без нейно участие. Тя е красивата българска театрална филмова телевизионна озвучаваща актриса, която не спира да ни изненадва с всестранните си дарби, неуморната си натура и нестихваща енергия. Тя е Гергана Стоянова. Завършила е ВИТИС, работила е в театрите в Перник, Пазарджик, театър Бърбуков и Сълза и смях в София. Била е водеща на обичани телевизионни и радиопредавания. Свят за двама, Природата в нас, Чудото с българина, Иначе, по-иначе, Усещане за жена, Малки истории и е имала свои телевизионни рубрики в две предавания по БНТ. Била е също сценарист и водещ на предаването Огледала. Управлява своя продуцентска къща и продуцира музикални и рекламни видео и радиоклипове, документални филми и различни филмови и телевизионни проекти. Организира пиар и имиджови събития за известни компании. Сценарист е на реалити шоу програми и корпоративни събития.
Има роли в 27 филма за БНТ и е била дори началник кабинета на министъра в Министерство на културата. Имала е номинация за награда ИКАР за Златен глас. От 2 години е избрана за председател на гилдията на актьорите, работещи в дублажа, и е първата жена председател на гилдията. Тя е тази, която дава своя глас на българския текстов синтезатор за незрящи на Българската асоциация за компютърна лингвистика. Днес тя продължава да играе в театъра и киното, да озвучава реклами, игрални и документални филми и любими сериали. Заглавията са много и все любими на зрителите. Постановката «Джакпот» на режисьора Андрей Калудов, поредния епизод на любим на зрителите телевизионен сериал, документалния филм за Иван Грозев, съратник на Левски, за когото знае много малко. Един от тихите герои на България, строител на пристанища, фабрики, мини, ЖП линии. Участието си във филма Кери приема като кауза. Както всъщност, тя приема всяка добрина за мисия. Приятно ми е да посрещна най-после в студиото ни красивата актриса с най-топлия глас. Гергана Стоянова. Добре дошла, Гери. Здравей, много ми е приятно и толкова хубава атмосфера тук, като човек не му се иска да си тръгва. Благодаря. А ето това тук много ме вдъхновява. Нали? Да. Нали? Той ни е любимия приятел. Гери, ти си невероятно заета жена, може би една от най-заетите, които познавам. Винаги работиш, но и винаги намираш време за добра дума, добър жест и добрина към някого. Именно за това сме те поканили. Готви се да ни разказваш, има много. Мога да разказвам много, но като каза, ти си една от най-заетите, които познавам. Всъщност, аз сама си пълня ежедневието само с неща, които са ми приятни. Не знам дали имаш други познати и други хора, които и приятели, които могат да се похвалят с това. Защото много често ми казват, ама ти си много заета, миличката тя. Ама какво ме оплакваш? Какво значи миличката тя? За мен е радост, че аз съм успе... Аз съжалявам, че имам само 24 часа в денонощието. Сега си отпускам повече време за сън, но иначе съм човек, който обича да прави и това, и това, и мен това ме зарежда. И може би това ме държи здрава. Аз съм човек, който не боледува повече човек от 15 години. Невероятно. Наближават празниците, Гери, а неминуемо тогава точно се сещаме да даряваме, да помагаме. Ти какво мислиш по този въпрос? Като чуя, че наближава Коледа и по Коледа стават чудеса и там всички кампании по Коледа, много се дразня, честно да ти кажа, защото всичките ми познати в такова обкръжение се движат, че ние се стараем да правим жестове през цялата година. То вече ти става начин на живот. Едно от правилата за живот на Дипак Чопра, едно малко книжленце има 7-те духовни правила за живот. Едно от тях е да даряваш и да правиш подаръци непрекъснато. А това не означава непрекъснато да вадиш от джоба си пари да раздаваш или да купуваш нещо. Дори усмивката, дори добра дума, такива жестове, които не може да се капитализират, те също са подарък. А добре, ти казваш, че през цялата година твориш добро, правиш каузи за доброто. Това мисия ли ти е или... Ама аз не се напъвам да правя някакви специални неща. Когато ти растеш като впечатлителна личност, нещата някак си самите намират. Аз не се напъвам да правя добро. И въобще не мисля, че съм човек, който прави добро непрекъснато. Не, опитвам се да живея праведно. Ако мога така да си изкажа. И когато живееш праведно, ти се опитваш да не нарушаваш някакви чисто човешки закони. Опитваш се да правиш това, което ще накара другия човек да се чувства добре. Ето това е истинския смисъл. А защо според теб все по-често се случва, че около празниците ние започваме да говорим за добросъвест, за добри качества, за споделяне? Ами, мисля си, че това първо е насадено от медиите. И в медиите започва да се говори за това как ето сега ще правим една кампания, втора кампания, защото ето на коледните чудеса и сега ще влязат във всеки дом. Не, аз направих един пост, написах пост във Фейсбук страницата си, точно за подаръците. И той започва с това всеки път по празниците, не само по Коледа. Аз си мисля за хората, на които никой няма да им се обади. Които нямат на кого да звъннат, защото близките им вече са си отишли. Тези възрастни хора, на които децата им няма да изпратят картичка, няма да се обадят, които живеят в чужбина. За тези хора, които са изоставени.
Имаш ли някакъв традиция, която правиш? Ами, не, много харесвам, например, една инициатива, която не знам дори кой я направи. Някъде ми мина и така, пак моето впечатление сграбчи от ефира. Да напишем писмо на непознат човек. Но добре, напишете писмо на непознат. Напишете писмо на познатите си. Аз все още продължавам да пиша картички и все още се вълнувам, когато в пощенската ми кутия има картичка надписана за мен. Освен ако не е от НАП, разбира се. Да, определено те не са най-приятните. И продължавам да уча и децата си да изпращат. Едното ми дете учи в чужбина. Ние си пишем писма и аз изпращам колети. И като знам какво беше вълнението ми, когато съм получавала колети от майка ми, винаги търсих бележката. Може да сме се чули днес два пъти, вчера по три пъти на ден, но търся това, което тя е написала с ръката си. А какво мислиш всъщност за тази традиция да се разменят подаръци и тя не измества ли в крайна сметка фокуса от реалния празник, от раждането на Исус Христос? Не, много е хубаво да се разменят подаръци. Реалният празник е в сърцето ни. Това, че казваме топла Коледа, уютна Коледа и домашен празник и трябва да го празнуваме в дома си, с близките си хора, това е истинският празник. Ти да се смириш. Аз спазвам коледните пости. Още няколко дни остават, два дни остават. Когато не мога, когато съм прекалено заета, не мога да го спазвам. Но смисъла на коледния пост е този. Не просто една вечер ти да си помислиш колко съм добър, колко съм благочестив и колко съм мил и благ човек. Да. И ето сега тук ще ви раздам едни подаръци. Не, смисъла на този пост е не просто да си направиш диета, не просто да се лишиш от животински продукти в определен период от време, 40 дни. По друг начин да започнеш да мислиш. И аз си мисля, че смисъла на тези празници и на тези пости и на празниците, които ние имаме в душата си, е да ставаме по-добри хора. Нали това е? Защо според теб случайните и непланувани добрини са по-истински и имаш ли примери за такива? Вчера пазарувах в една от големите вериги. Купувам храна за вкъщи. Аз нямам много време да пазарувам, затова купувам всичко наведнъж. Напълнила съм количката в рамките на 10 дни, няма да излизам пак на пазар. И докато жената маркира нещата, които купувам, казва на един от колегите си, който минава, не съм яла от сутринта, може ли да кажеш на Лили да ми донесе нещо за ядене? Той казва, добре, ама сега няма да стане. И аз си представям как тя маркира цял ден продукти за храна и не може да хапне. Бях купила две топли питки и си казвам, ми на сина ми едната ще остане, аз пък мога и да не ям топла питка тая вечер. И казвам на жената, дайте ми едно свободно пликче от тези еднократните. Отделям едната питка и казвам, хапнете сега това, докато дойде Лили. Чакате. О, и тя казва, вие сега трябва да вземете друга. И виждаме наредено от пашката отзад, много дълго. И казвам, защо пък да трябва? Една питка просто ви я подарявам от сърце. И тя се разрева. И си казвам, до къде сме стигнали? Как е възможно един такъв жест толкова да и се стори необичаен? А аз просто чувам това и веднага решавам какво да направя. От нещата, които купувах, само това ставаше. Имам винаги пакетирани сол и черен пипер. Извадих по едно пакетче и дадох, защото много обичам да ям солено. Дадох и казах, сложете малко в питката. И тръгнах. И тя нещо зад гърба ми казва, аз вече се качвам в колата и не казвам, че съм го забравила, щом ти го споменавам, но Това са истински примери на естествено жест към някого. Има много такива. Една будистка максима гласи, че ако видиш давеш се човек, трябва да го извадиш от водата и преди да ти е благодарил да продължиш по пътя си, без нищо да очакваш. Какво искат да кажат с това, макар че ти даде пример нагледен с твоята история в голям магазин? Ами, въобще не мисля, че доброто се прави, за да ти благодари някой. Тот въобще не е това смисъла. Доброто го правиш заради себе си, за да се чувстваш ти добре. Аз ще се чувствам добре, ако хората около мен се чувстват добре. Аз не искам след случая с майката, която постъпи така с децата си, не съм е съдила, не знам какво е преживяла, спрях да гледам телевизия една седмица. Не искам да виждам тези прекалено неща. Прекалено тежка история. Не искам да виждам тези неща, не искам да чувам това. И се чувствам по-добре без новини. Винаги успяваш да научиш това, което е важно. Най-важната информация да, достига. Ние сме достатъчно мобилни.
има откъде да се информираме, но ти правиш добрините за Тоест, себе си. Тоест, трябва избирателно да търсим и информацията, която ни заобикаля. Това съветваш зрителите. Това е категорично, иначе аз за това си мисля, че трябва да се учи в училищата как да ползваш интернет. Това трябва да бъдат, нашите деца трябва да бъдат научени на това какво значи фалшиви новини, да не им обръщат внимание, за да не разпространяват фалшиви слухове. Какво означава да подбираш информацията, защото това ти разбираш ли как може едно малко дете, което не е свикнало да борави качествено с интернет, как ще си губи времето? Както разбрахме вече, времето е ценно. Гери, а ти си актриса и искахме да те попитаме, ти повлияваш ли на героите, които играеш, или те по някакъв начин те променят теб? Мисля, че героите, които имаме да играем, ни променят. Защото ако аз играя героиня, която е много далеч от мен като характер, аз се опитвам да вникна и да разбера защо тя постъпва така. Защо автора го е написал така. Има много добре написани пиеси, много добре написани произведения, които са върху образите работено психологически. И когато ти вникваш в мозъка и в характера на друг човек, ти се обогатяваш сам себе си. И разбира се, вземаш хубавите нещата и както от всеки учител, от всяка неуспешна връзка, от всеки мъж, с когото си се срещал през живота си. Научаваш много неща. Ще прекъсна за малко нашия разговор, Гери, за да видим вдъхновенията за доброто на Мила Боги и продължаваме разговора си тук в студиото. Добротата е като бумеранг и винаги се връща при хората, но понякога от хора, които дори не познаваме. Гери, ти имаш ли такива примери в твоя живот? Ох, аз съм щастлив човек, защото съм се срещала с много добри хора. Но не знам дали съм се срещала е точния израз. Просто в един момент те започват да те намират, ти започваш да ги намираш и някак си, когато живееш по определен начин, всичко друго остава на заден план, това, което не те вълнува. То съзнанието ти само търси. Така че, с това казвам, че съм щастлив човек, защото аз обичам всички, с които общувам. Обичам да обичам хора. Мисля, че всички те обичат да общуват с теб, именно поради тази твоя енергия, която ти излъчваш. А все по-често виждаме млади хора, които се организират и правят добри дела, но понякога си мисля, че те дават пример и на възрастните. Така ли е според теб? Ами, ние имаме много да учим от това новото поколение деца. Моите деца и двамата са от това ново поколение, според мен. Те ми правят забележки, те ме правят по... Можеш ли да си представиш, че някой мен може да ме прави по-организирана? Като знаеш аз колко съм организирана. Кой те прави, сина или... Ами и двамата. Те две момчета са. И двамата са. Не,
тя, дъщеря ми, тя е на 18, той Боян, тя е Яна, той е Боян, той е на 14 и сега за първа година в художествената гимназия, тя е за първа година студентка в Шотландия. Дигитални изкуства, компютърни изкуства, дигитални медии, всичко това учи. Много на професията на бъдещето. Съвременна професия. Но винаги намират за какво да ми направят забележка и аз като се замисля и си казвам, а, това не... по едно време те се преварваха двамата. Един през друг, да, и аз казвам това сигурно просто, защото те някакси се опитват да обновават. Всеки един да ми направи забележка един през друг. И после, като се замисля, те всъщност те имат има резон за всяка една от забележките, които те ми правят, която въобще произнасят към мен. А имаш ли примери за хора с добри сърца около теб, на които ти се възхищаваш искрено? Гледай сега какъв въпрос ми задаваш. Ама аз се възхищавам на всяко едно добро, което виждам у всеки един човек. И не знам дали ти се е случвало, когато срещнеш човек с чиста енергия и той направи жест или разкаже нещо, или виждаш поглед, или чуваш коментар негов за трети човек или за случка. И когато е много чиста енергията, тя директно те удря в сърцето и направо ти извиква сълзи. И то е, защото това е такава ангелска енергия, като при децата. Нека има сега, и при хората. Нека сега видим едни такива примери, макар че в две минути няма как да покажем всичкото знайно и незнайно добро, което хората направиха през тази така тъжна година. Хората, които правят добрини, живеят по-здравословно и по-щастливо. Когато се фокусираме върху това да помагаме на другите и да правим истински значими неща за тях, всъщност облагородяваме душата си. Младото семейство на Бояна и Милан Иванови от София, което вече 8 месеца организира дарителски акции с цялата страна и създават група само за хора с големи сърца. Лео Кадели, момчето, което помага неспирно на хората, събира помощи и ги дарява лично. Лео стига до всяка точка на България и нямат чет хората, на които е помогнал и продължава да го прави. Рокерите. Много хора са на мнение, че мотористите са просто конфликтни личности с много татуировки. Това обаче въобще не важи както за рескюинг, така и за българските момчета. Тези любители на моторите са се посветили да помагат на животните, изпаднали в беда. На деца без родителска грижа, на семейства в беда и, разбира се, помагат на дядо Коледа всяка година да достигне до повече деца. Доктор Милен Врабевски. Заедно с съпругата си, доктор Русица Врабевска, се шегуват, че имат общо 40 деца. Благодетели са на 15 многодетни български семейства и редица други неизброими добротворства за българите у нас и в Бесарабия. Биляна Савова. Пример за добротворчество и безрезервна помощ за хората с множествена склероза. Павел Кунчев, който помага на хората да помагат на хората и организира доброволчески акции. Калин Василев, Калимба, Търново Рън, дарява хората със здраве чрез провеждането на безплатни мероприятия от образователно, практично и мотивационно естество. Никола Рахнев, който е освен спасител на горите, организира помощна хранителна кампания за лекарите и сестрите на първа линия. Момчил Цонев. Веднага след обявяването на извънредното положение заради COVID-пандемията, Момчил Цонев стартира кампания «Доброто ще победи», като споделя призиви на болници за помощ и за доброволци. Мартин Мартинов осигурява топла храна за бездомници всеки ден в месеците от началото на ноември до пролетта. Списъкът е безкраен. Добрите дела не спират. Пътеки ще продължи своята мисия да открива хората с добри сърца и да вдъхновява чрез техните дела своите зрители. Респект и поклон пред всички медици, лекари, медицински сестри, санитари и лаборанти, които неуморно са на първа линия, за да спасяват човешки животи в тревожното време, в което се намираме. Благодарим! Толкова са много добротворците, че и 10 предавания няма да ни стигнат да ги разкажем. Гери, кои за теб са невъзможните неща? И има ли такива? Невъзможни са нещата, които не сме планирали да направим.
И сега, например, аз не мога да стана шампион по лека атлетика. Кросови бягане. И това е хубавото на моята възраст, че вече нищо не е на всяка цена. Ти не можеш да си представиш преди 15-20 години. Всичко исках да направя. И исках да ходя на уроци по пеене. Знаеш, че шия и плета и правя всичко. И на плетачна машина, и на две куки, и на една, и на една. Исках да се занимавам с мода. Обаче в същото време съм била лекоатлетка, средни и дълги разстояния. Исках задължително да продължа да поддържам спортна форма. Исках и това, и това, и това. И господи, колко е хубаво, че вече мога да взема малко покой и да структурирам. Тоест, с времето нещата се успокояват и намираш фокус. Ами не, те сами отпадат. Те сами отпадат, защото аз иначе искам всичко. Максимали. Така че невъзможни са нещата, които не сме си помечтали за тях. Невъзможни са, нали, не мога да стана прима балерина в момента. И е много важно да научим и децата си да мечтаят структурирано и да успяват да хвърлят всичките си усилия да изпълнят мечтите си, когато те са адекватни за тях. А какво най-много ти се иска да се случи с нас като хора, като човеци? Можем ли да помечтаем малко в тази посока? Да ставаме все по-светли. Като светлината за мен е обичта, любовта, добротворството, собственото ни развитие. Защото когато един човек хъби минути от ежедневието си, за да се развива, когато колкото повече ти си по-интелигентен, толкова повече разбираш, че нищо не знаеш и трябва все повече да учиш, но толкова по-малко се занимаваш със себе си, изключая растежа си, израстването, и толкова повече се занимаваш с другите. Ето тогава правиш добро. Защото нищо друго на този свят няма смисъл. Какво ти предстои в служебен план сега, в следващата година? Гледахме наскоро филма с кауза за Иван Грозев. Задават ли ти се още такива проекти с мисия? Филма за Иван Грозев беше един прекрасен подарък в моята кариера. Не бях чула това име. Представяш ли си, сигурно карловци си го знаят, но аз за първи път се срещнах с този човек, който е направил толкова много за България. Искам всички да разберат за него, искам всички да гледат този филм. Едно изречение искам да кажа за него, аз го повтарях вече няколко пъти, когато правихме премиера на няколко места, когато правихме реклама на този филм. Иван Грозев е човек, който превръща кризата в своя стихия. Трябва да можем да превърнем всяка криза в наша стихия. О, че чудесно послание, точно в навечерието на празници. Иначе имаме да завършим още последен сезон на един сериал, в който участвам. Пиша пиеса и се надявам тя да види бял свят след тук няколко месеца. Правим едно театрално представление за дублиращите актьори. Какво всъщност представлява процеса на дублажа? Много смешни моменти има, които действително ни се случват всеки ден, докато дублираме филми. Този спектакъл е по проект на Фонд Култура и трябва да излезе до 30 март. Спечелихме проект. Така че дано да се осъществят тези неща. А какво ще пожелаеш на зрителите на Пътеки за бъдни вечер, Коледа и новогодишните празници? Пожелавам ви да имате една топла, спокойна и уютна Коледа. Дано все по-малко да се случаите за COVID, за които чуваме. Дано да не си отиват наши близки и приятели, което означава никой от нас да не загуби близък и приятел, което значи да няма смъртни случаи повече. Дано нашето здравеопазване след тази криза, която преживя, да се съвземе, да имаме достатъчно средства да задържим българските лекари тук, защото аз познавам много млади студенти, които учат медицина и искам те да останат в България. Искам да има добро заплащане за медицинските сестри. Виж как пожеланията ми са свързани с това, което много преживяхме. Да. Отделно от това да не губим детското в себе си и да бъдем любопитни хора, за да може да продължаваме да се развиваме. И учете децата си да бъдат добри българи. Гери, много благодарим за смисления и докосващ разговор. И на те пожелаваме много красиви, уютни празници с близките ти хора. Много и най-важното да сте здрави и вдъхновени и още много добри дела. Да получиш хубави подаръци и да подариш хубави подаръци. Благодаря ти. Нека видим и срещата на Албена Атанасова с Вера Маркова и рубриката «Йога, познание и начин на живот». Здравейте и от мен.
Днес темата ни е възможно ли и как да живеем с нулев отпадък във времена, в които пластмасата за еднократна употреба е навлязла толкова широко в нашето ежедневие. Днес отговор на тези въпроси ще получим от Вера Маркова, която е съорганизатор на инициативата Декември без отпадъци. Здравейте, Вера! Разкажете малко повече за вашата организация Green Revolution. Ави определяме като шесторъкия Шива много неща, до най-основното започнахме като природосъобразен магазин, който помага на хората да намалят използването на еднократна пластмаса. И продуктите ни са, например, сламки, но метални или бамбукови за многократна употреба, метални самобръсначки вместо пластмасови. Също вече сме разгърнати до корпоративния сектор, предлагаме корпоративни подаръци, природосъобразни отново. Най-така интересният от тях е картички с семена, които могат да се засаждат. Друго интересно, организираме лекции за природосъобразен начин на живот, консултираме бизнеси за това как да намалят отпадъците си и правим и работилнички за натурална козметика или аксесуари с природосъобразни материали. Вера, вие сте била доброволка в Индия и Кения. Разкажете малко повече, какво научихте от тези места? Ами, това е може би най-така любимия ми период от живота. Много неща научих, най-вече за това как да живеем природосъобразно. Реално там го видях практически. Организацията, в която доброволствах, е кампус, където реално главната цел е да засаждаме дървета в сухи региони на Индия, Хаити, Кения. Животът на кампуса беше така най-близкото нещо до нулев отпадък, което съм виждала. Електричеството ни беше от соларни панели, трябваше така да се съобразяваме с използването на минимално количество вода, само колкото ни е нужна. Отглеждахме голяма част от храната си там. И най-интересното за мен беше, че нямахме така право да използваме продукти в еднократни пластмасови опаковки. Възможно ли е за съвременните хора да живеят с нулев отпадък? И изобщо какви са принципите на тази философия? Ами, трудно. По-скоро почти невъзможно. Но един много хубав стремеж, който тласка всеки от нас да бъде по-креативен. Всеки от нас да се опитва да намалява отпадъците си. И аз лично вярвам, че така, ако много хора полагат дори малки усилия, наистина има ефект. И е много по-добре от това всеки от нас да се обвинява, напоследък се говори за екотревожност. Вредно е това нещо. Например, всеки пие лекарства понякога. На никого не бих казала не пийте лекарства, защото са в пластмасова опаковка. Не. Прекрасно ще е един ден фармацевтичната индустрия да измисли начин. Опаковките да са по-природосъобразни, но до тогава чакаме. Какви са вашите препоръки за съвременните хора? Някакви съвети? Как точно да вкараме тези неща в живота си? Основните принципа са пет. Първият е reuse, преизползвай. Например, когато пазаруваме за нещо, да кажем ново пълто за зимния сезон, да се опитаме да инвестираме, разбира се, ако имаме възможност, в такова, което е качествено и ще издържи дълго време. Втория принцип е refuse, да отказваме. Отказваме всичко, от което нямаме нужда. Например, вървим по улицата, някой ни дава брошура, вместо да я вземем и след това да я изхвърлим в кошчето, просто да кажем не, нямам нужда. Третия принцип е reduce, да намалим. Тук често давам за пример хората, които работят в офиси. За съжаление, в много офиси се предлагат все още картонени чашки, които не са картонени. Да си имаме, ако пием много вода, просто една бутилка за многократна употреба и да си я пълним от диспенсера. А ако пък е кафе или чай, една хубава порцеланова чашка, използваме си я, след края на деня измиваме. Четвъртият принцип е recycle, рециклирай. Защо е четвъртия? Защото призивът е да се опитаме да направим всичко друго преди да стигнем до там. Да преизползваме, да намаляваме, да отказваме и чак тогава, ако няма как да направим първите три, да стигнем до рециклирането. Принцип номер 5, това е rot или компостирай. Тук правя специален апел, защото хората, които живеят в села или пък имат къщи, много от тях компостират с поколения. Но градският човек, какъвто съм и аз, каквито са много хора, можем наистина да опитаме да компостираме в апартамента си.
В момента сме на гости в един такъв магазин с по-малко отпадъци, може би единствения в България. Но какво да правим, когато отидем в големите супермаркети, например? За плодовете и зеленчуците нямаме абсолютно никакъв закон, който да забранява да си ги вземем без нищо. Например, аз много често пазарувам в кошничка и просто си ги слагам. Ако става въпрос за нещо тип като орехи или ягоди, малини, ако да кажем са в щайга, винаги можем да попитаме дали при условие, че сме си взели наша кутия или буркан, дали можем да си претеглим първо кутията или буркана, да запишем колко тежи, след това да ги напълним нашите съдове с дали ядки, дали сушени плодове, дали ягоди, малини и така да ги занесем на касата реално. Много рядко са ми отказвали, особено за плодове и зеленчуци, понеже законово е окей. Друго нещо, което можем да направим, в някои магазини се предлагат насипни, сладки, бомбони. Можем да помолим отново да си използваме нашия съд. И най-добре е пък да се стремим към магазини, където това се подкрепя, насърчава се. Вие сте една от организаторките на тази инициатива Декември без отпадъци. А какви са точно целите на тази инициатива? Целите на кампанията са да вдъхновим хората да намалят използването на еднократна пластмаса. Ако може, даже тотално да го спрат. Друго нещо е да украсяват домовете си с естествени материали, типа борови клонки, сушени плодове, сега е много приятно, като гирлянди, нали, вместо тези пластмасови неприятни гирлянди да си нанижем сушени портокалчета. Наближават съвсем скоро коледните празници. Какви са вашите препоръки и как да ги направим по-екологични? Другата цел всъщност на кампанията е така да насърчим хората, когато избират подаръци за своите близки, те да бъдат необходими неща. Например, когато аз мисля да кажем за мама, да си помисля какво и трябва, какво има нужда тя, по този начин да й подаря нещо полезно, а не да бъде да кажем, оха ми, тук в магазина видях една много симпатична чаша, тя мама има 10 чаши, но аз да им подаря 11-та, да го избегнем това. Също, когато подаряваме подаръци, да ги опаковаме красиво и с естествени материали. Искам да видя тук, има един страхотен подарък опакован и явно, че и той е с такива материали, които вече са били нещо преди това. Абсолютно. Даже мога да ви разсмея. Това е стара пижама, която вече нямаше как да е пижама. И става подаръчна опаковка. Това са изсушени клонки. Това е един начин. Друг начин, който може би така е по-лесен, но трябва да се подготвим от есенно време. Това е, например, тук е вестник, стар вестник, буквално от кразавит, около кутийката и това са листа. За листата малко подготовка от есенно време. Доста креативен подарък. По този начин така може да насърчим дори децата си наистина станат по-креативни по време на празниците, да експериментират с различни материали. Смятате ли, че в България все повече хора се обръщат към по-природосъобразен начин на живот? Да. Слава Богу, вече сме и много повече организации, които се занимаваме с такъв тип неща, имаме различна аудитория и това се разпространява повече и повече, да се надяваме и така съвсем да избухне за бъдеще. Благодаря ви, Вера, за чудесните съвети. Надявам се, че сме били полезни на доста хора, които ни гледат в момента и ще направят Коледата си доста по-природосъобразна. Довиждане и весели празници! Вдъхновяващите истории с проявена доброта са любими на всички, защото са пример и защото всеки от нас може да ги стори. Да видим Елена Стойчева от Селището на пчелите, нейната първа книга «Шивачът на времето» и странджанските истории за добри хора и доброто сторено. «Шивачът на времето» е дебютната ми книга, първото ми буквено дете, което се роди тази година. Шивача на времето съм нарекла метафорично съдбата. Съдбата, която всеки от нас носи и на която му е предопределена. Понякога шивачът шие дрехите на нашата съдба, не по така по наша мярка. Понякога обаче е много недобронамерен. Шие ни живота, много, с много кръпки,
Ние трябва обаче, вървейки по този път, който шивача ни е определил, да се справяме с трудностите, за да можем да стигаме до красотата, до светлината и всъщност, борейки се с трудностите, които шивача ни слага на пътя, ние ставаме негови съавтори. И всъщност, благодарение на силата на нашия дух, ние се извисяваме на негово ниво и до някъде шием съдби, сами нашата съдба. Пожелавам на зрителите най-вече здраве, да се грижим, както казах, за това здраве, да сме отговорни към себе си и към другите, да гледаме с добри очи света. Пътуването днес ще бъде пътуване из добрините на добротворците, които понякога не забелязваме. Чували ли сте необичайни истории за доброто, за случайните добри неща и жестове от душа? Като тази, например, за онази жена, която на магистралата платила таксата за 6 коли, които били зад нея. Просто е и така. И когато на шофьорите на колите им дошъл реда, те чули следното. Една жена току-що плати за вас приятен ден. Защо това се е случило? Защото жената прочела случайно на една бележка, на която пишело: правете случайни добрини и безсмислено красиви неща. Друга жена пък зърнала тези думи, написани на стена. Преписала ги и от тук нататък това били думите в края на всяко писмо, което изпращала. Нейният съпруг пък написал фразата на черна дъска в клас. Дъщерята на една журналистка, която била сред децата, споделила това с майка си, която пък публикувала посланието във вестника. Писала и жена от друг щат, която преписала фразата от вестника на подложка за кафе, защото я видяла в един ресторант. Мъжът до нея също си я преписал на собствената подложка за кафе. Смисълът е следният. Щом смятаме, че нещо е нужно, нека го правим непреднамерено. И така, тази жена, която платила таксата на напълно непознати, влязла в едно неприветливо училище и боядисала класните стаи. Оставила топли ястия на масите в домовете на бедните части на града, слагала незабелязано банкнота в дамската чанта на някоя старица и куп още такива добринки бени. Да, добротата може да се само възпроизвежда. Да платим незабелязано паркинга на някой непознат, да засадим цветя в градската градинка, да почистим спирка и да я украсим, да влезем в неприветлива къща, да изхвърлим буклука, да почистим снега пред някой блок или къща, или да напазаруваме на съседи, които не могат сами да направят това. Това всичко е радостен метеж. Една жена пък подарявала на всички касиери в супермаркета коледни картички. Някакъв човек засадил нарциси край пътя, друг събирал разпилени найлонови турбички в парка и ги изхвърлял, а един пък човек боядисал надрасканите пейки. Казват, че човек не може да се засмее без на него самия да му стане весело. По същия начин, човек не може да извърши добрина, без да почувства как собственото му бреме е олекнало, защото светът е станал малко по-добър. Нека правим случайни добрини и безсмислено красиви неща. Те винаги носят смисъл. Животът, какъвто и да го мислим, че е дар от Господ. През каквито и кризи да минава обществото ни, светът, държавата ни, ние не бива да спираме да обичаме живота, да почитаме родителите си, да обичаме децата, приятелите си. Не бива да спираме да правим добрини и да си помагаме да гледаме по-светло на живота. Винаги има път и изход. Доброто чувство струва повече от всичко на света. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато в последната неделя на 2020 година ще си говорим с Галина Герасимова за звездните прогнози за новата така чакана от нас 2021 година. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.
Имайте топла и уютна Коледа и бъдете здрави!